Благодаря. Здравейте на всички. Всички се вълнуваме от статистиката. 74 държави, над 60 хиляди сваляния, но всъщност е много интересен пътя до тях. Почти без никакви платени реклами, без пари от инвеститори и с изцяло български екип, който застои и зад хардуерния продукт, и зад дигиталния продукт. И мислейки как да структурирам презентацията си днес, реших да я направя под формата на 8 правила, пиштова, чит-шитс, с които чрез нашия опит се създава технология, която хората използват и която хората разпространяват от уста на уста. Правило номер едно. Технологът създава решение, което хората обичат. Забележете, хората обичат, а не технологът. Трябва много добре да си дадете сметка, че каквото и да създадете, ако не бъде прието от хората, които го използват, то няма стойност. И тук би го украсил със следното. Добрият технолог създава решение, което много хора обичат. Тоест, търсете проблеми, които си заслужава да решавате, които са достатъчно големи, за да се отдадете на тях. Отдаването на проблема, който решавате, е изключително важен. Проблемът, който ние решаваме, е, че представете си, че не може да дишате. Това съм аз, когато всеки път, когато въздушното замърсяване достигне пикови стойности. И това е така, защото съм респираторно болен от дете. Един на всеки 5 човека е като мен, сензитивен към мръсния въздух. Или с други думи казано, мръсния въздух трови всички ни, но един на всеки 5 човека е в така наречената рискова група. Достатъчно голям проблем, който да се фокусираме всички върху него и да разберем до какво всъщност води. И в течение на презентацията ще разберете всъщност до какво води. Правило номер 2. Питайте за проблеми и нужди, но не и за решение. Всъщност, когато намерим проблема, който искаме да решаваме, трябва да намерим хората, които да питаме. Не питаме мама, татко или хората около нас, които ни обичат. Питаме хората, които искаме да решим проблемът. И хората са много добри в това да дават, да казват какви са им проблемите, какви са им нуждите, но в повечето случаи дават много лоши идеи за решения. Прекрасен пример. Хенри Форд, бащата на автомобила. Ако бях питал хората какво искат, сега щях да им продавам по-бързи коне. Не питайте за решения, питайте за нужди и проблеми, които вие, вашия екип, с достатъчно дълбочина и отдаденост да решавате. Правило номер 3. Не измисляме топлата вода, нея вече я има. Много често виждаме екипи, които тръгват да решават проблеми, които вече съществуват. Или още по-лошо, големи компании вече решават, което е много пагубно. Свършете домашното, което трябва да свършите. Проверете задължително какво има на пазара. Когато тръгнахме да правим нашето приложение, събрахме 5-те най-добри приложения в тази сфера и разбрахме каква технология използват, разбрахме какъв е дизайна, защо хората ги харесват, къде ние можем да добавим нещо различно и къде можем да правим иновация. С маската беше още по-интересно. Когато тръгнахме да правим маски, ние взехме 8-те най-добри маски на пазара, по 2 от всичките 8, и единия модел носихме в продължение на няколко дни, а другия много старателно в лабораторията започнахме да чоплиме. От какви материали е направен филтъра? Каква е ергономията? Какво можем да направим, така че да бъдем по-различни? И така всичко това направихме в една таблица, 8 маски, 12 критерия, по изключително стегната методология, която знаехме още от самото начало, свършики си нашето домашно, какво задължително трябва да има нашия продукт и къде можем да лавираме около иновациите. Номер 4. Никога не става перфектно от първия път. Може да стане от 17-я, може да стане от 70-я, но какъвто и гений да сте вие екипа ви, няма как да стане от първия път. Първоначално тръгнахме със следната идея. Правим умна маска, която се свърза с мобилното ни приложение. Мобилното приложение знае какво е качеството на въздуха, в същото време знае кога носи маската,
свързвани с всички тези данни са свързани, съответно чрез алгоритми виждаме кога трябва да се сменя филтъра. И също така дизайн иновацията предразполага хора, които носят маски и са глухонеми, да могат да комуникират помежду си без проблеми. Но не само това. Ние като хора сме социални животни. Ние трябва да се гледаме и да виждаме какви мимики използваме. Трябва да виждаме дали човек срещу нас се усмихва. Гениална идея, нали? Всъщност, реално, когато започнахме да тестваме първите прототипи, се оказа, че това не бе прието от хората. Дизайнът не се прие тази отворено пространство пред лицето. Всъщност се оказа, че не е толкова добра идея. Имахме също така и технически проблем, свързан с кондензът в това отворено пространство. А колкото до технологията, която свързва телефона с самия физически продукт, всъщност според хората беше една добра идея, която обаче не струваше цената, която ние можехме да предложим. Тоест, стойност и цена не беше достатъчна. Затова е много-много важно да разберете, че вашия продукт има нужда от много итерации и че хората са тези, които казват дали продукта ви струва или не. Номер 5. Прототипираме бързо и гледаме как реагират хората. Когато вече имате нещо за показване, просто го давайте на хората, и тогава е момента, в който да мълчите и да наблюдавате какво правят. Ще се изненадате, колкото интуитивни създатели да сте, как хората боряват с продукта ви. Особено ако той е дигитален, хората не четат инструкции, трябва да е максимално упростен, както презентатора преди мен каза, просто да няма нужда от никакви инструкции, от нищо. Трябва да е максимално упростен, максимално лесно за боравяне. Прототипираме бързо и гледаме как реагират хората. Всъщност, когато тръгнахме да разбираме какъв е всъщност модела, който искат хората, то е на първо място да бъде максимално ефикасен филтър, ефективен, който в последствие да бъде сертифициран като медицински продукт. Имахме известни предизвикателства с това, тъй като това, не забравяйте, че започна 2017-2018 година, когато нямахме никакъв опит в България с подобни продукти, но някак си с ресърч и с дизайн стигнахме до някакво решение. Втория казус обаче много се биеше с първия. Тоест, хем трябва да е ефективна, но хем трябва да е лека и удобна за дишане. И тук е много, много интересен въпрос. Качествен респиратор, който в същото време да е лек и удобен за дишане. Тук дойде дизайн и иновацията. Изместихме маската далеч от лицето, тоест не е прилепнала както повечето маски. И по този начин увеличихме максимално филтриращата площ. По логиката на физиката, колкото е по-голяма филтриращата площ, толкова по-лесно се диша. По този начин направихме дишането по-лесно. Но също много е важно и издишането. Издишането, когато издишаме и впоследствие вдишаме отново издишания въздух, ние вдишваме въглероден диоксид. И това е обикновено проблема на противогазите, който е носил противогаз в казармата. Знае, че води до замайване, не е удобно да го носиш продължително много време и също така води до задух. Това го решихме с две клапи, които имат достатъчно дебит. Имахме флуиден инженер, също така и инженер, който преподава ергономия в Техническия университет. Тоест хора, които да решат тези два проблема, така че филтриращата площ да бъде максимална голяма, за да се диша по-лесно и достатъчно големи клапи с достатъчно дебит, които да става лесно издишането. По този начин, вече тествайки с колоездачи, респираторно болни хора и бегачи, ние вече си дадохме сметка, че правим добър продукт. Защото ако с тези три таргет групи направим продукт, който е добър за тях, то бил добър за всички хора. И третия много важен елемент бяха материалите, да бъдат качествени, естествени материали, които да изглеждат добре и да се чувстват хората комфортно с тях. Правило номер 6. Държим око над финансите и имаме търпение. Причината за това е, че когато започнете да развивате технология, вие не знаете от колко итерации ще имате нужда в началото. И ако имате нужда от 15 итерации, а имате финанси за 5, то това би довело до проблеми сред екипа ви, до възможност да продължите проекта, който сте започнали. Така че наистина е много важно
да държите под око финансите и да работите с тази несигурност още от самото начало. Да знаете, че дори 5 или 50 итерации да направите, вие ще продължите да ги правите и ще бъдете с екипа, който сте започнали. Рядко се получава, много хора се отдръпват, когато разберат, че няма достатъчно финанси, за да продължат, но тук е момента именно за тази отдаденост, която започнах в началото, да знаете за какво го правите. Маската имаше нужда от 76 итерации, а приложението от 46 итерации до момента. Физически продукт, за физически продукт 76 итерации са адски много. Но виждате, че има смисъл накрая. Правило номер 7. Говорим с бъдещите потребители и наистина говорим с тях. Хората по принцип не са готови да дадат честна обратна връзка. Поради простата причина, че много малко хора биха могли да ви кажат, че бебето ви е гроздо. И поради това вие като човек, който държите на честната обратна връзка, защото всъщност тя чрез нея ще стигнете далеч, трябва да ги предразположите тези хора да говорят честно и открито. Ще ви разкажа една интересна история. Бяхме повикани на кризисната среща в началото на COVID, март 2020 година. И тогава се оказа следното нещо. Активният въглен, който правеха БАН по това време, всъщност има две интересни неща около него. Първо, активен въглен имаше в големи ресурси в България, тъй като той се използва в пречистването на отпадъчни води и много малко от него е нужно за влагането в маските. И второто нещо, активният въглен не е основният филтриращ слой, който качествените маски имат. Всъщност основният филтриращ слой, който качествените маски имат, се нарича meltblown. Няма превод на български, но meltblown е статично заредени микрофибърни частици, които улавят, забележете, частици под 0,3 микрона, които включват ФПЧ, включително включват и аерозолите, чрез които предаваме вируса си. И по този начин маските, които имат този материал, спират вируси и фини прахови частици на 95%, докато маските, обикновените, които са от памук, стигат до 20 и няколко 30%. И това е всъщност голямата разлика. Та идеята на кризисния щаб беше да осигури на всички лекари медицински маски, а на тези, които са на фронта, които се борят наистина с COVID, да има подобен тип качествени респиратори. Само че имаше следният проблем. Тъй като по това време meltblown-а беше кризисен материал, който се правеше за качествени маски, големите производители, които са Русия, Китай, Турция, Германия, САЩ, те продължаваха да го произвеждат, но не го изнасяха зад граница. Тоест в продължение на 3 месеца нямаше кой как да вземе подобен такъв материал. И ние в течение на това, че правим маски от преди кризата, всъщност бяхме единствените в България, които можехме да направим маски тук и сега за лекарите на фронта. Имаше поръчка от Китай, която обаче щеше да дойде до няколко седмици, и се оказахме ние реално единствените, които можехме да предоставим нещо за нашите лекари на фронта. И в този момент имахме буквално 24 часа да разработим модел, който досега никога не сме имали като таргет персона, именно лекари. И това, което направихме, още от самото начало започнахме да говорим с тях. Какви са им нуждите, колко УВ лампи имат в болницата, така че да знаем как могат да дезинфицират маските си, така че да не станат вторичен вектор на зараза. И реално ние с нашия екип успяхме да направим за 24 часа модифициран модел на нашата маска, така че буквално да подсигурим лекарите на фронта в болници като Пирогов и ИСУЛ. И правило номер 8. Не се опитваме да яхнем вълната, не разчитаме на трендове. Ние не сме започнали да правим маски, защото дойде COVID. Ние започнахме да правим маска поради простата причина, че искахме да създаваме маска, която наистина е да удобно от хората да се носи. По същия начин с мобилното приложение. Искаме да по достъпен начин да се разбира от хората дали е мръсен въздуха, дали не е и какво могат да направят по въпроса. Стив Джобс, не правим проучване на пазара, просто правим брилянтни продукти. Как ли би бил изглеждало проучването на пазара за смартфони преди да бъде създаден
първия iPhone? Риторичен въпрос. И така, леко пристъпвам към последната теза днес и към финала на моята презентация. Контекстът е интересен, тук и сега. Тази седмица излезе научен доклад, който показва икономическите аспекти на въздушното замърсяване. Тоест, въздушното замърсяване води до здравословни ефекти, които от своя страна имат и икономически аспекти. Русе е първенец в Европа от 432 града. 10% от доходите на русенци тоест 10% от джоба ви отиват в щети вследствие от мръсния въздух. Тоест показва един доста ясен проблем, тук и сега, мръсния въздух. Но, това е едно предизвикателство. И нека погледнем през тази призма. Холандия има от стотици години проблеми с наводненията. В момента холандските инженери са сред най-добрите професионалисти в света, където строят диги и съоръжения, които предпазват от наводнения в цял свят. По същия начин, Япония пък има проблеми с земетресенията. Японските инженери и архитекти са сред най-добрите проектанти на съоръжения и сгради, подложени на сеизмични въздействия. А къде е България в този случай? Интересно, нали? Имаме проблеми с въздуха, имаме проблеми с водата. Столицата ни изглежда по този начин, което от една страна всъщност не е чак такъв проблем, тъй като за всеки един добър технолог и предприемач, всъщност това са просто едни предизвикателства. Предизвикателства, които може да създава и които може да ги решава. И така, според мен България има нужда от повече създатели, които са отдадени на това, което правят, и също така има нужда от среда, в която те да създават. Благодаря ви много, аз съм Петър Живков.